Добро утро с Посвета у нас в 7 сутринта. Към актуалните данни за разпространението на коронавируса у нас. За последното денонощие оздравелите са повече от новите случаи на вируса. Новозаразените са близо 3000, а излекуваните 3995 души. За последните 24 часа са направени малко над 16 000 теста, така и процента положителни проби е малко над 18% от всички направени тестове. В болници са настанени 9799 пациенти, 799 от тях са в интензивни отделения. Починали са 127 души. През последното денонощие са поставени 10503 ваксини. Очаква се становище на Европейската агенция по лекарствата за ваксината на Джонсън и Джонсън, която е четвъртата одобрена за имунизация срещу COVID-19 в Европа. Агенцията е започнала собствено проучване на 6 случая на тромбоза след имунизация с Янсен в Съединените американски щати. Всички те са настъпили при жени на възраст между 18 и 48 години, а симптомите са се появили от 6 до 13 дни след вакцинацията. Първата доставка на тази ваксина в България се очаква на 16 април. Италия и Унгария вече получиха първите си доставки, но не е известно дали препаратът ще започне да се използва веднага. Белгия обяви, че въпреки съмненията за странични ефекти от страна на препарата на Янсен, той ще се прилага. Няма обща европейска позиция и показва се с ваксината на AstraZeneca. До края на седмицата експертни съвети към Министерството на здравеопазването трябва да дадат становище как ще се процедира у нас. А според препоръките на Световната здравна организация, втората доза трябва да бъде от същата ваксина. В същото време здравният министър професор Костадин Ангелов заяви вчера, че при изявено желание от страна на пациента, втората игла може да бъде с продуктите на Pfizer или Moderna. Ваксината на Moderna има 90% ефективност срещу заразяване и 95% срещу развиване на тежки усложнения. Това заявиха от американската компания, разработила една от двете РНК ваксини, които в момента се употребяват. Препаратът показва високи нива на защита срещу COVID-19 6 месеца след прилагането на втората доза. От компанията допълват и че разработват две нови вариации на ваксината си, такава предназначена за деца и друга насочена срещу южноафриканския вариант на вируса. НАТО отхвърля твърденията на руския министър на отбраната, че прехвърля войски на границата между Украина и Русия. Преди часове Сергей Шойгу заяви, че Алиансът струпва военни части и изтълкува това като враждебен знак към Москва. От НАТО са категорични, че подобни твърдения са абсурдни и че в Балтийския регион предстоят военни учения, които са планирани и оповестени отдавна и които по никакъв начин не са насочени срещу Русия и други страни. Земетресение със сила 5,1 по Рихтер разлюля турския град Мугла по крайбрежието на Егейско море. Трусът е бил усетен и в съседна Гърция. Към момента няма данни за пострадали хора или нанесени материални щети. Рекордна жега в руската столица Москва. Този 13 април се оказа най-горещи, откакто в страната се правят метеорологични измервания. Термометрите отчетоха 21 градуса по Целзий, обичайна температура за юни по тези географски ширини. Неочаквано топлото време стана повод за радост сред московчани, които избраха да прекарат деня на открито. А у нас жълт код в 14 области е обявен днес. В цялата страна, за това предупреждават от Националния институт по метеорология и хидрология. Три са потенциалните опасности, предупреждение за силен вятър, за обилни валежи и грамотевична активност. Има и условия за градушки. Подробностите след секунди в прогнозата за времето с Павлета Тързийска. Следващата емисия новини е в 8. Останете с денят започва и Христина Христова.